имали материал? Пялца е топла, е? Да. Малко говори като мъж, бат. Смисъл, не, тая ни***, тая ни***, тая ни***, тая ми***, и ми го***. Ама ти, принцо, може направиш група и на тях, защото тая каза, че един месец ще бъде сама и тя 100% в момента е сама. А кога ще е сама? Там, като ти ходи да ги еба. Да бе, добре, със смисъл, като цяло общо е много добре.